Здравейте и добре дошли на концертът за националния празник на България, организиран от Академично дружество Кирил и Методий. Днес българският дух сияе тук с пълна сила, а нашите изпълнители се опитват да предадат автентичността и духът на българските традиции по всевъзможни начини. Намирам такъв вид събития за изключително необходими, защото те свързват българската общност и те всъщност ни показват, че всеки един от нас носи частица от сърцето си тази прекрасна държава, нашата родина България. И всъщност е много важно да има такива събития, които да ни обединяват и да ни връщат към корените си. Защото народ, който спомня в своите корени, макар и далеч от родината, има светло бъдеще. За мен 3 март е, може би, най-важният празник за всички българи. Въпреки че сме в чужбина от много време, ние си оставяме българи и с едно такова представление на този специален за всички нас ден, това ни дава възможността да покажем, че въпреки че сме в чужбина, не сме забравили тая държава, че мислим за нея и че сърцата все още ни остават в нашата родина. Много се радвам, че имаме възможност да участваме в едно такова мероприятие. Просто е чест за нас. Прекрасна организация на всички, които се занимават с този ферайни, които са организирали. Просто е невероятно усещане. Всяка година е много важен ден за нас. Забелязал съм, че е страшно сплотяващо, че има някаква нова допълнителна нотка на патриотизъм, когато празнуваш 3 март в чужбина, а не в България. И може би гордост, някакво осъзнаване, че така носиш нещо велико в себе си и трябва да продължаваш тази величественост напред във всичко, което правиш. Не знам, много е хубаво. На мен лично много ми харесва. Нека тя да ти напомня за ароматния си глас, за вулкана, за море. До тогава ще си знам акордите наизуст. За вулкана, за морето и за всички нас, за всички нас, всички нас. Чувството да празнувам 3 март, въпросът е много сантиментален и личен. Мъка по родината, носталгия по родината и удовлетвореност от това, че съм със семейството си тук и не ми липсва нищо. Много български деца, студенти и живеещи тук от доста години днес ще се изявят на сцената и ще покажат любими свои песни, любими свои танци, изпълнения. Ще чуем различни музикални инструменти, както всяка година, разбира се, гайди, пиано, любими наши песни и ще се забавляваме. Подготвяме се за концерта. Занимаваме се с задачи, които са далеч от нашите специализации. В момента е въпроса как да се получи едновременно гайдата да се чува без микрофон в залата, но да се предава, господина да рецитира на микрофон, всичко да се чува. Не е лесно. Не сме подготвени за това. Всеки се учи с всяка година, която организира. Момичетата са някои по-нови, някои вече гърмяни зайци. Техника е гърмян заек, но всички сме любители. Всичко може да се обърка. Освен това, това е още по-вълнуващото. Ние репетираме днес цял ден. Утре налягането на въздуха ще е друго. И други ден вече не се знае какво ще се случи. Нашата любов към родината е истинска и неподправена, така че в дни като днешния, когато ние сме толкова далеч от нея, тя се засилва още повече и е подхранена от желанието ни да покажем традициите, духът и автентичността
на България. Това правим по всевъзможни начини. Много от нашите изпълнители и участници в този концерт изразяват любовта си чрез изкуството си. За щастие ние имаме възможността да имаме едно от най-старите български общества в Германия, но също така да имаме и страхотен състав по народни танци, Сихтус. Много от студентите сме част от него, както и от дружеството. На първо място за нас е много важно да покажем таланта на българската общност и на любителите на българската култура в Карлсруе. В тази годишния концерт имаме включени не само музикални изпълнения, и танцови, разбира се, както във всеки концерт. Имаме и дигитално изкуство, като се стараем да покажем различни умения от фотография и изкуство като цяло. Въпреки, че всичките и тук съм израснал, нали, съществото ми е все още в България и всичките роднини са ми там, и си оставам българче, разбира се. И 3 март, нали, винаги от 4 години участвам вече, нали, всяка година на този фестивал и всяка година отново мога да кажа, че е много приятно да участвам тук, нали, да свиря, да се презентирам и да съм част от това, в смисъл нещо да покажа. Може би една от най-хубавите ми лични истории, свързани с 3 март. Хубавото, че тя се повтаря всяка година, е всъщност тъкмо концерта, който организирате, и ви благодаря, че ме каните. Историята свързана и с моя приятел, който беше председател на вашето дружество. Всъщност концертът е и повода ние да се познаваме с него и така всяка година се радвам, че мога да бъда тук, да срещам всички артисти и да радваме хората. Днес за първи път на сцената на нашия концерт по повод Националния празник на България ще видим и отказ от книгата "Подигото" по Иван Вазов, като на сцената ще видите най-малките ни участници, които ще представят сценката "Радини вълнения" заедно с други участници и доброволци от Българското дружество. По този начин се опитваме да предадем любовта към родината, традицията и българския дух към следващото поколение, защото освен, че ние сме пазители на традициите, искаме да направим и тях горди българчета. Кажете ми сега, при кой български цар България става най-голяма и стига до Черно, Бяло и Адриатическо море? Аз искам да отговоря! Не, аз искам. Притесняна България стигала до 3 морета. Колегите с гайдите искат сцената да изглежда по един начин, искат да се дръпнат завесите навътре. Танцорите директно след това искат завесите да са опънете назад, за да имат по-голяма сцена. После ще дърпаме пианото в средата на сцената и после ще махаме пианото, защото искаме да има цял хор. Как ще се записва цял хор? Как ще се чуваме? Как ще се чува хора еднакво добре, най-отзад, най-отпред? Много въпроси. Ще се справят ли децата с това да се държат добре? Ще се сетят ли за репликите си? Ще се усмихват ли на мама и тата в публиката? Или ще бъдат сериозни, защото лошия кирияк Стефчов ги изпитва? Затварят се завесите. Ще могат ли да ги отворят сега за по-малко от 4 минути? Силно вероятно не. Правим сега репетиции с 5 човека в залата. Как ще се чува, когато има 200? Ще дойдат ли 200 човека? Ще останем ли здрави? Танцорите дали ще се сетне някой? Всичко се случва. Ние имаме
имаме късметът в Карлсруе да се намира едно от най-старите български общества в Германия, които организират всевъзможни български събития, така че да могат хората, които са толкова далеч от родината, да се почувстват свързани, да се запознаят и да се забавляват. 3 март го свързвам винаги с дружеството и с организацията, танците и всички изпълнители, предимно в Германия. И наистина това е от 25 години вече насам. Мисля, че съм участвал в първото участие на празнуването на 3 март тук. И за мен това е наистина най-българското събитие в Карлсруе за годината и просто ми носи топли спомени. Винаги топли спомени и чувство за близота, за нещо близост към родината. На публиката искам да предам най-вече паметта и усещането да не забравят колко интересен фолклор има България и макар да са толкова далеч от страната си, да се чувстват понякога и по-близо. Да им пожелая да не забравят българското в себе си, дори на толкова километри. И освен това да ги призова към това, ако чуят българска реч, когато са навън в обществените пространства, не да се правят, че не го чуват, а да кажат: хей, здравей, и аз съм българин, и да разменят по няколко приказки, да си поговорят малко. Няма нужда е нещо голямо и живота променящо, но просто да поздравиш някой и да знаеш, че не си сам. За мен 3 март се оставя най-българския празник. За добро или за лошо и в тия смутни времена. Искам да предам на вас, младите, защото сте доста по-млади от мен, и на другите малки деца, които присъстват тук, българския дух, който никога не трябва да губят. Това ние, хората, които сме в чужбина, се явяваме съвременните хъшове. И ние трябва да поддържаме духа на народа буден все още. И искам да посветя това стихотворение, което съм учил преди около 40 години на моята учителка по български език и литература, госпожа Мария Минчева. И ордите тръгват се колеса бити, и Аллах грамовно въздухът разправя. Върхът отговори с други вик: ура! И снов дъжд куршуме камне и дърве, дружините наши оплискани с кърви, пушкат и облъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гадни геройски на смъртта изложи и един враг повече мъртъв да положи.